2018 година започва с някои ударни филмови заглавия, които ще привлекат сериозна публика в синеплексите. Черната пантера разказва за първия чернокож супергерой от комиксите на Марвел. Чадуик Босман влиза в костюма му, а зад камерата е обещаващият режисьор Райан Куглър. Това е първият масов чернокож супергерой от вселената на Марвел, който излиза на големия екран. Освен това, историята е оригинална, африканска. Имаме невероятен актьорски състав – Чадуик Босман, Майкъл Би Джордан, Лупита Нионго. Режисьор е Райан Куглър. За пръв път той режисира голям, високобюджетен филм на Марвел. Черната пантера се завръща отново през месец май, когато излиза поредната серия от франчайза Отмъстителите – Война без край, който се фокусира върху усилията на Железния човек, Капитан Америка, Тор и останалите супергерои да спасят света от надвиснала заплаха. В тази жанрова парадигма се разполагат още втората част на Дедпул и спин-офът от Междузвездни войни – Соло. През лятото бокс-офисът ще бъде разтърсен от Jurassic Park – Падналото кралство, в който Крис Прат и Джеф Голдблум обединяват сили, за да спасят динозаврите от изчезване. Стивен Спилбърг режисира научно-фантастичния блокбастър «Играч първи, приготви се», който излиза през март, а през юни ще гледаме дългоочакваната втора част на анимацията «Феноменалните». Падингтън 2, гънка във времето, Мери Попин се завръща със сред заглавията, които ще привлекат в киносалоните децата и техните родители. Алисия Викандер влиза в обувките на Анджелина Джули като Лара Крофт в Томб Райдър, който разказва за младежките години на героинята. Втора част на екшена Сикарио и шеста на Мисията Невъзможна също ще пълнят кинотеатрите към средата на годината. Кейт Бланшет, Сандра Бълок, Риана и Сара Полсън обединяват сили, за да ограбят Ан Хатауей в изцяло женски ремейк на класиката «Бандата на Оушън» – Ocean's 8. Премиерата е на 8 юни.